Здравейте, скъпи приятели, с Роя Дент се срещнах от социалните мрежи, по-точно от Инстаграм. Дойдох, намерих ги в Истанбул и се срещнах с големи професионалисти. Те бяха много учтиви, много спокойни и много сигурни в тяхната работа. Доверих се на тях и не ми отнеха много време. Точно за 4-5 дена всичко беше свършило. Благодаря на целия екип, на шефа на Медвей, на всички доктори, които се грижиха екипно и на всички сестри, че ми направи такава усмивка. Благодаря им и съветвам всички мои приятели, които обичат моята музика и ме познават, да дойдат да намерят тази прекрасна клиника, която се казва Роя Дент. За първ път видях със собствените си очи как се правят въобще цирконови зъби и други тем подобни. Защото всичко те си правят сами, а не да си ги поръчват и да чакат много дни. Бързо свършва работа, защото те сами си ги произвеждат и правят зъбите. Затова бъдете спокойни и забивайте в Роя Дент. Приятели, самите зъби си ги правят самите, което е много чудващо. За първ път съм свидетел на такова нещо.